Архитектурно-исторически и археологически резерват Несебър е единственото цялостно селище в България, чиято историческа територия е вписана като обект на световното наследство на ЮНЕСКО. Именно това го прави уникален културно-исторически феномен. В самия център на старинният Несебър, там, където вековете са вплели своите истории върху тесни кълдърмени улици, се извисява един храм, издигнат в прослава на Вседържателя на Вселената, Господ Исус Христос. Създадена през златните години на Второто българско царство, Несебърската църква Христос Пантократор е изящен шедьовър на българското културно наследство. Нейната изумителна фасада е като избродирана дантела, редуващи се пояси от бял дялан камък и червени тухлички създават усещане за ефирна лекота и неповторимо изящество. Високите, двойно вдлъбнати арки, характерната украса от керамични панички и четирилистници и уникалният фриз от слънчеви символи над апсидите песни пеят за впечатляващо майсторство. Чувствате ли силата на вярата, вдъхновила създаването й? Усещате ли устойчивостта й, чрез която е преминала през векове на изпитания? Ако се присъедините към фотомоменти в това пътешествие, заедно ще се насладим на тази изключителна архитектурна симфония. Заедно ще се докоснем до всеки изящно изваян детайл. Заедно ще видим как ръцете на майсторите превръщат глината и камъка в пишна, уникално орнаментирана дантела, а стремежът към Бога в неоценимо произведение на изкуството, което днес е емблема на един изгубен свят и световно признат образец на живописния стил в средновековната църковна архитектура. Позволете на публикацията ми да бъде вашият водач в едно пламенно пътуване отвъд видимото.